През всичките 140 години нашето училище се е справило с предизвикателството на времето, с предизвикателството на социалните промени, с предизвикателството на икономическите промени и винаги сме били на гребена на вълната. В това училище винаги е имало много силен дух, който се принася през борбите и смея да кажа, че той е дълбоко вкоренен в душата на всеки един, докоснал се до основно училище за звена. Предизвикателства, моите най-големи предизвикателства, учениците. Предизвикателства, пред които не сме спирали, защото силно вярваме, че учителят, както казва Петко Славейков, държи бъдещето в себе си. Аз бих добавила, че нашето бъдеще е в класните стаи и ние сме отдали сърцата си на бъдещето. Дълбоко в душата си съм се убедила, че най-ценното, най-силното нещо в столица са хората и техният дух. И мисля, че ви пожалват тези аплодисменти. Благодаря ви, обичам.